във всеки техен момент. И те ни остават верни до край. Вечери на приятелството. Смели си? С Хачико и Кучето. Сряда и четвъртък, 21 часа. Вие имате ли кучета? BTV Cinema. Всеки има предназначение. Телевизионна премиера за България по комиксите на DC. Ще се справиш, миличък. Пази го с живота си. Само не го отваряй. Вземи тези сили Май ме харесва. и отивай да спасяваш света. Наред е, всичко е на... Синият бръмбър. Понеделник, 21 часа. BTV Cinema. Ела при Татко. Веднага след това Търсачът. Бенисио Дел Торо познава добре Извади си пистолета. кървавите закони на картела. Искам да гледаш. Адиос. Видяла си неща, които не е трябвало. Разчистете. Никога не насочва оръжие към мен. Да вдигнем голяма шумотевица. Два поредни петъка с Сикарио. 21 часа. BTV Cinema. Hello, every F the Rabbit lover. If you are seeing this, a special show, F the Rabbit Special Anniversary, will be out this June on selected BTV channels. I'll see you when the show starts. Watch it on the selected BTV channels. BTV Cinema. Повече от кино. Талантът няма граници. Той пътува невъзможното. Впечатлява. Изненадва. И се завръща отново. България търси талант. От септември по BTV. Кой да знае, се завръща с нов сезон. С още любопитни въпроси. Как пишкат прилепите? Ама ние дали разбираме въпроси правилно? Още забавни разсъждения. Фата глупост, бабените ти тръгни. Още гости, които се чудят в какво са се забъркали. О, Господи! И едно ново правило, което променя играта. Шах с пешка. Кой да знае? От септември по BTV. Нагласата ми е, че ще бъде много хубаво. Защо не и да намеря любовта? Няма да се задоволя с по-малко от това, което заслужавам. Моят избор е младо атлетично момче с, разбира се, плачки. Ако си харесам мъж, хапя го, щипя го. Първо да опознае мен, после да опознава силикони, екстеншъни, гримове, ногти. Ако ми подари някой чанта, ще се омъжа. Страх ме от високо, скочих с бънджи. Страх ме от обвързване, мога да направя по телевизията. Ергенът. Любов в рая. Скоро по BTV. Принцесата на покера. BTV Cinema. Принцесата на покера. Събота, 21 часа. Препоръчителен родителски контрол. Тази програма не се препоръчва за лица под 12 години.